Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Утро, часът е 7. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Хидроинженери се очаква да започнат обследване на двата язовира в района на Царево. Малкият над Лозенец и големия над къмпинг Оазис. Както основния изпускател, така и преливника на язовира не работят, установи наш екип, който беше на място миналата седмица. Това наложи пожарната с две помпи да го източва, за да се избегне риска от разрушаване на стената и ново наводнение. Язовирите бяха изпразнени след бедствието, но сега специалистите трябва да преценят от какъв ремонт се нуждаят съоръжението и колко ще струва огромното наводнение в района на Царево. Отне 4 човешки живота и причини големи материални щети. Бедственото положение беше удължено със седмица. Водата в района все още не е годна за пиене. Европейският парламент ще одобри днес окончателно български еврокомисар Илияна Иванова. Това ще стане по време на пленарната сесия на парламента в Страсбург. Иванова вече беше одобрена от председателя на институцията Роберта Мецола и от лидерите на политическите групи, след като беше изслушана от две парламентарни комисии миналата седмица. Илияна Иванова получи положителни оценки от комисиите по промишленост и култура, които я определиха като отличен кандидат. Българката ще поеме ресора иновации, научни изследвания, култура, образование, младеж и спорт и ще бъде комисара до края на мандата на тази Европейска комисия до година. До сега Илияна Иванова беше българският представител в Европейската сметна палата, а преди това евродепутат от ГЕРБ. В Еврокомисията тя поема поста на Мария Габриел, която през май подаде оставка като еврокомисар, за да стане вице-премиер и министър на външните работи. За да встъпи окончателно в длъжност, Иванова ще трябва да бъде одобрена от Европейския съвет, което се очаква да стане до края на тази седмица. И още от света, севернокорейският лидер Ким Чен Ун е пристигнал в Русия. Ким тръгна от Пхеньян в неделя с личния си влак, придружен от външния си министър, военни и висши представители в сферата на оръжейната индустрия. Те ще вземат участие в източния икономически форум във Владивосток. Днес се очаква там да пристигне и руския президент Владимир Путин, който ще присъства на основната сесия на форума. Срещата между лидерите на Русия и Северна Корея ще се състои през следващите дни, след края на руския икономически форум, съобщи Кремъл. Според говорител, по време на разговорите ще бъдат обсъдени двустранните отношения и ситуацията в региона и по света. Щастлива развръзка в Турция. Спасители извадиха американски учен, който повече от седмица беше в капан в дълбока пещера в Турция. Американският спелеолог Марк Дики се е намирал на дълбочина от 1250 метра и е бил изваден на повърхността около 30 минути след полунощ местно време. В акцията за спасяването му участваха повече от 150 души от Турция, Хърватия, Италия и други държави, включително и 19 български спасители. 40-годишният Дики е член на международен изследователски екип, проучващ пещерата Морджа в Южна Турция, която е третата по дълбочина пещера в страната. Американският учен е в болница, след като на 2 септември получи кръвоизлив в стомаха. Удивително е да бъда отново над земята. Бях под земята по-дълго от очакваното с неочакван медицински проблем. Единственото, което мислех в пещерата беше, ще живея ли? Какво да кажа? Спасиха живота ми. На уникално за астрономите събитие можем да се насладим. Този месец кометата Нишимура минава в близост до Земята и може да се наблюдава с просто око. Тя минава веднъж на 437 години. Може да бъде наблюдавана в минутите преди изгрев. Характерна е с зеления цвят на опашката си, който се дължи на молекула дикаброн в съдържанието на опашката. И за да можете да я видите, трябва да се намерите неосветено място с хоризонт на изток. Ще може да се наблюдава на изток в лъчите на изгряващото слънце. Някъде от около 6.30 ще може да се наблюдава над хоризонта, ще излезе кометата над хоризонта. Опашката е насочена за ориентиране. Опашката ще е насочена към планетата Венера, която ярко свети на източния небосклон. До края на месеца предполагам, че ще може да се наблюдава вече като по-слаб обект,
като в края на месеца ще може да се наблюдава вечер. Тя ще премине от другата страна на Слънцето. Така че ще може да се наблюдава вечер след залез. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.